план и задвижваме цялото благоустройство на града. И по отношение на завода за битови отпадъци, за който стана въпрос, помолих ви, госпожо Фандъкова, не внасяйте тази апликационна форма. Днес сте я внесли. Искам да стане съвсем ясно, ако ние си направихме експеримент на човек от екипа, 100 квадратни метра апартамент в Дианабад. В момента 240 лева такса битови отпадъци. Ще стане 500 проект, лева. Който се работи, предлагам ви да изчакате 5 дни. Който е финансиран с европейски средства и е одобрен с участието на ваши общински съвети и също Фандъкова. Така в управляващия комитет. Предлагам ви да изчакате... Проверете я внимателно тази. Предлагам ви, таксата битови отпадъци ще се увеличи с 210%. Не го правете на софиянци. И ви предлагам едно това просто нещо. Това са ваши изчисления. Откажете се от това нещо 5 дена. Нека видим кой ще е следващия кмет. За къде бързате? 6 години нищо не направихте. И стоим вече, господин сега... Кадиев. Не знае дали знаете. Не, бе, не строите. Вие градите, бе. Как ще строите? Аз градихте. Аз ходим да дам 7 лева, дигате се. Иронията е доста неуместна, господин Кадиев. Да, трябва да си, неуместна е, да. Да си държи... Неуместна е, ще ви кажа защо е неуместна. Защото ни обяснявате как ще вземем 200 милиона лева, ако ни дадат от Европейския съюз или малко повече. А ето тук, не съм го писал това, е показано как към 31 юни има 408 милиона лева, които са платени по-голямата част от такса смет от софиянци, а известна част от целия национален бюджет, т.е. от всички данъкоплатци. Поради това, че когато господин Борисов стана кмет, и аз му казах в общинския съвет, господин Борисов, вижте с очите си, че една от кмет, от смет, от клетките в... Виж какво, стига си суфлирал там, нямаше къл да суфлираш. Добре, довършете си мисълта, защото господин Кадиев иска да продължи. Знам, че иска да ме провокираш, ама нямаш акъл за това нещо. Добре. Казвам съм ти много пъти. Господин Каролев. Така, няколко пъти казах на господин Борисов, отидете и вижте с очите си, че това сметище е една четвърт е празно. Той обаче от 30 години и половина. Тези обяснения пречиха ни предишното правителство. Ако не знаете, от 2 години и 4 месеца има правителство на ГЕРБ. Да, и за така, това вече така, момент, върнаха ни апликационната... Може ли да кажа? Защо не проверите другите европейски страни за колко време в нас апликационна форма? Вие 2 години 6 месеца... Аз съм проверила, да, проверила. Добре. Вие за 2 години 6 месеца, даже 1 лет не сте получили. И господин Кадиев да продължи със своята теза. Да, може ли, може ли, даже в общинския да бюджет влязаха 16 милиона лева, с които знаете много добре... Стига сте се оправдавали, госпожо Фандъкова. Оставете да ви предложа друго решение. Изчакайте 5 дена. Изчакайте 5 прости дена. Защо трябва, имате... защо трябва, госпожо Фандъкова, да депонираме такъв голям... Трябва да уговаряме едновременно на няколко човека. Да, само една кратка пауза. Господин Кадиев довършва и след това продължаваме този ден. Аз